Ръководството на Българският футболен съюз взе решение да няма вход за предстоящите европейски квалификации на България срещу Дания на 15 ноември и срещу Словения на 19. И двете срещи ще се играят на стадион Бероя. Идеята за свободния вход за двата мача е на президента на Българският футболен съюз Борислав Михайлов. Само победи в двете срещи могат да запазят шансове за евентуално класиране на възпитаниците на Михаил Мадански. До момента българите изостават на три точки от лидера Дания и на две от Русия, но имат матч по-малко от тях. Последните два двобоя на България са през следващата година. За ноемврийските мачове в състава на младежите се завръща футболист номер едно на България Георги Миланов, който бе част от мъжкият национален тим и нямаше шанс да играе за младежите в срещите до момента. Част от българския тим е и футболистът на Беро Иван Горанов, който се очаква отново да играе като титуляр на поста ляв защитник.